Мелодия из операта Орфей. Това е момента, когато Орфей, който търси своята любима Евредика, минава през Ада, през чистилището и в момента, в който той пристига в рая, приближава се до рая, свири тази музика инструментално и има балет, двама души танцуват. Това е момента от операта. И това е една известна мелодия, която се изпълнява отделно от много инструменти, понеже не е.